Преданията разказват, че в сърцето на Родопа планина именно тук точно е заровена частица от кръста, на който е бил разпънат Христос. Да, това е мястото, където усетих доста осезаемо енергията. Най-близката отправна точка е град Асеновград, който е само на час и 15 минути. Естествено, село Борово е перфектната локация, която е само на 15 минути от върха и отсядайки там се потапяте изцяло в енергията на местността, която ви облива постоянно през цялото време. Друг вариант е и село Мостово, но е свързано с преход и това вече за всеки според интересите. Дали искате да сте близо, дали искате да правите преход, въобще който както го почувства. Стигайки горе има доста места за паркиране. Съветвам ви да не влизате в самия комплекс с колата, а да спрете преди самата бариера. Преминавайки под арката на входа, след него ще забележите най-значимите обекти, които са Манастир Света Троица или още храм Покров на Пресвета Богородица, чешмата Свети Седмочисленици, храма Света Троица, монашеската